I can be a lifesaver. Treat me like a jawbreaker. You got 31 flavors, baby. You can get this now or later. Now or later. You can get this now or later. Now or later. Sure. Писна ми от теб, все нещо мрънкаш, това трябва ли това, за какво ти е това, нали вече го има, само стоиш пред магазина, гледаш си часовника и даже и на продавачките мрънкаш. Чувствай, защо и защо си имам смената? Защото аз плащам. Вярно бе, миличко, ела да купим едни обувки само. Мълчете! Чуеш, си издигаш телефон, такова затваряй так, защото ти, аз се чуеш... Приятел, го пуснах вече, но... Нали те ме бират, Тейван, бе, човеко! Пачка да нарикам човек!